програма любителско изкуство. Страхотно е, че се дава пари за такова нещо, мислим си ние. И вие, надявам се, също ще си мислите така след края на това представление. Аз няма да говоря още дълго. Предстои да видим едно кратко парче, след което аз ще ви задавам въпроси и след това ще има и други неща, както всички знаете. Готови ли сте? Започваме. Добре. Давам начало на това форум театрално представление. Аплодисменти! Браво! Значи се запомня. Тати? Да. Ще може ли утре да пропусна леката атлетика? Искам да отида при една театрална трупа. Много са готини. Валя, разбира се, че можеш, но ако ти остане време. Нали знаеш, леката атлетика не може да я пропуска. Да. Правилно. Какво беше нашето мото? Ако уча, ще успея. Браво. Айде, успешен ден! Мерси. Мама, я да и хваля количка си взех. Добре, че ме препоръчаш. Мале, мамо, топа на попа, на лап, топа буталка. Добър, я да и то става. Получи си попа, направо съм мет галата. Мале, мамо, как ми е черпилото? Какво се дали от телефона? По телефона и какво има? Вие къде ще ходите? На мола, що? Може ли и аз? Какво може? Ти научи ли се? Имам още малко. Сега, маме, нали знаеш баща ти какво казва? Какво защо си? Ако уча, ще успея. Да, маме. Айде, браво. Ако намериш време, ела. Това беше сцена в Дома на Валентина, следва втора сцена, пак там. Какво? Вале? Как се? Как да днес? Добре, реших си всичките задачи по математика и мисля, че са правилно. Добре. Супер. Чудесно. А леката атлетика? Леката атлетика. Пропуснах я. Аз знам, че си я пропуснала. Питам те защо. Нали ти казах, че искам да отида в театралната трупа и отидох при тях. Съжалявам, нямах никакво време. Валентина, аз ти казвам, можеш да отидеш при трупата, само ако ти остане време. Скоро си на състезание, не можеш да пропускаш леката атлетика. Това да не се повтаря, ясен ли съм? Да, съжалявам. Пате, какво беше нашето мото? Ако уча, ще успея. Така, учи, успей. Я гледай, кой ми взеха нашите, бе. Нова кола? Да, ставаш да бъда на новото кафе. Бай, всички го хвалят. Знаеш ли кой работи там, твой Георгия? Трябва да се казва, стая, май. Ама, имам още да уча. Аз мога да знаеш кой ми е кафеката.
адреса, както винаги. Маме, кажи, може ли да отида на дискотека? Ама първо трябва да правим такса и дрехите. Да, ще се оправя много по-добре. Да, перфектно. Значи може? Да, маме, аз всичко си давам, ама трябва да питаш баща, че ще опиша да се разправям с него, не знаеш. Да, добре. Айде. Есе от 600 думи. Защо любимата ми дъщеря да отиде на дискотека? Ще дам толкова хубави аргументи, че няма как да ми откаже. Валя, сега е бързо. Тати, искам да ти дам нещо. Дай да погледам бързо. Есе от 600 думи. Защо любимата ми дъщеря да отиде на дискотека? На дискотеката се ходи. Да, с така. Валя, справила си се чудесно. Даже може би повече, но не. Не. Защо не? Мила, ти си умната. Ама, абсолютно всичките ходите на някъде, аз седа на този тъп стол през... Няма да го ужаствам! Няма да го ужаствам! Сядай очи! Какво беше нашето мото? Ако уча, ще успея. Обичай се ръкава. Пизда ми! Пизда ми! Пизда ми! Тук съм като някакъв роб! Вале, отвори вратата. Някой чука. Здрасти, Никол. Здрасти. Колко трудно беше? Вале, какво става? Какво да става? Пизда ми! Само да слушам нашите! Аз какво искам? Никой не ме пита! Седни да поговорим. Не, няма да сядам на този тъп стол, само на този стол седя! Вале, разбирам те, ама проекта ни чака. Ми да чака този проект. Дай ще се разсеем с него. Ще разсеяме с него. Знаеш с какво ще се разсеяме? С една дискотека. Айде да ходим. Айде. Дискотека по човека. Каква малко да се позабавляваме и ние да видим живота. И вашите? Вашите какво ще кажат? Нашите остеги, вече ми дреми какво ще кажат. Много е опасно. Да, опасно. Сестра ми как постоянно ходи на дискотеки? Нещо станало ли? Не. Айде, моля ти се. Моля те. Супер. Само нещо хубаво да се обучим.
Давай да прибирам при баща, виж. Не, няма да се прибирам. Тъмън започва купона. Айде бе, човек. Не. Казвам, ще се разваляш, ти какво поне си тръгвай. Да, тогава ще прибирам. Добре? Айде от на туалетата, да моля да отправим своите. Да, айде. Вале! Валентина! Дъщеря ти къде е? Къде да знам, какво се правиш ми? Виктория! Вики, ела тука! Се разбира толкова рано. Сестра ти къде е? Откъде да знам? Не сте пуснали на дискотека, би се оправят си. Моля! Боли ма главата, не се правят да се бе. На каква дискотека се е пускала ти, бе? Не съм пускала аз. Какво става в тази къща? Къде е това дете? Къде да знам? Здравейте! Валя, Да. къде беше, бе? Къде се поискам? Погледни се, бе. Погледни се на магистрална фея. Погледни се на какво те мязаме, момиченце! Целият си живот в тебе можех! Какво може, бе? Болните си амбиции! Ти се съсечи кога да бъдеш майка. Мистер Силикон. Няма да говориш така на майка си. Добре, тогава ще говоря така на тебе. Адвокатче просто. Само такива хора като тебе можеш да защитаваш. Изроди! Валентина, май в стаята! В стаята? Стаичка. Няма пък. Тръгвам се от тук. Бабай! Къде тръгна, бе? Стой тук! Абе, мачай се от мене, бе! Няма да ме пипаш така. И ето идва най-щастливия ден, когато вие ще сте далече от мен. Аплодисменти за актьорите. Благодаря. Така, въпреки че ви аплодирахме, знам, че това не е края. Аз не обявявах сцените, защото вие така си ги бяхте направили, че беше пределно ясно кой къде е. Всъщност къде бяхме? Къде бяхме повечето време? На сцената. Къщи, кое е къщи? Чий дом? Дома на Валя, дома на това семейство. Имахме баща, крачка напред. Така, имахме майка и кой още? Сестра. И другата сестра, и Валя, да. Така. Те ни представиха едно семейство. Има ли такива семейства около нас? Има ли семейства като това в нашето общество, които смятат, че има да дигнат ръка? Така. Които смятат, че въобще не са малко такива семейства, че има доста такива семейства, да вдигнат ръка сега. Благодаря. А сега да вдигнат ръка тези, които познават подобни семейства, да вдигнат високо ръка сега. Така, имаме и чудесно. Ето такава публика.
ни трябва, което вижда, знае и казва да, има. Да, има. Всъщност, какво може да кажем за това семейство? Как се промени неговия живот? Какво се случи? Първо, промени ли се нещо в живота на това семейство? Мълчание. Ще бъде ли същото това семейство след края на тази история? Които смятат, че семейството няма да е същото, живота на това семейство се е променил, да вдигат ръка сега. Така. Които смятат, че тази промяна, извинявайте, може да ви звучи елементарно, но които смятат, че тази промяна не е добра, да вдигнат ръка сега. Така. Които смятат, че тази промяна е за добро, да вдигнат ръка сега. Добре. Това е малко провокативно. Защото в центъра е този човек, млад човек. Неговия живот промени ли се според вас? Да. Добре. Как се промени? Какво стана с нея в края на тази история според вас? Моля? Не към добро. Ако може по-конкретно? Алкохол, наркотици. Така. Какво значи алкохол, наркотици? Тя не взима алкохол, наркотици. Където е тръгнала, ще взема. Където е тръгнала, ще вземе. Тоест тя е тръгнала към алкохола и наркотиците. Така ли да разбирате? Още дискотеката тръгна. Така. Които смятат, че тя е тръгнала по пътя на алкохола и наркотиците, да вдигнат ръка сега. Добре. Тези, които смятат, че не е задължително тя да тръгне, че не е още тръгнала, примерно, по пътя на алкохола и наркотиците, да вдигнат ръка сега. Че не може да кажем, че е тръгнала в края на пиесата. Искам да кажа, че повечето от вас казват, че не е тръгнала. И това е добре, имаме напрежение. Една част от вас казват, че вече е тръгнал, други казват, не, още не е тръгнала. Това какво означава? Това означава, че може да променим нещата. Може ли да променим нещо в тази история? Имаше ли допуснати, извинявайте пак за елементарния въпрос, аз много обичам елементарните въпроси. Имаше ли допуснати грешки в тази история? Това момиче сгреши ли? Не? Които смятат, че тя не е сгрешила, да вдигнат високо ръка сега. Свалете ръце. Които смятат, че тя сбърка, имаше място, където тя сгреши, сбърка, да вдигнат високо ръка сега. Добре, тези, които смятате, че тя сбърка, къде сбърка тя? В края. Какво сбърка? Отношението сбърка. Отношението сбърка. Отношението кое? Кое е отношението? Към родителите си. Тя накрая сбърка в отношението към родителите си. Да. Точно как сбърка? Какво направи? Беше малко груба. Беше малко груба. Имаше ли причина за това? Причина имаше, но не е основателна. Коя е причината? Постоянна репресия. Добре. Благодаря. Тоест, нейната грешка беше, че на постоянната репресия е отвърнала с такова поведение. Да, със същото. Добре. Има ли други, които смятат, че грешката, тези, които дигнат ръка, че нейната грешка е друга, не е точно тази? Да? Аз мисля, че самата е грешка е емоционалния ресурс, който направи така да говори на родителите си, въпреки че е в грешка, че не ги послуша и избяга от тях. Добре, даде се на емоциите си. Нещо друго влияеше ли освен емоциите, когато беше тук накрая? Така, според вас тя ще съжалява ли, когато изтрезнее, които смятат, че тя ще съжалява, с като мине действието на алкохол, да вдигнат ръка сега? Повечето от вас, добре, които смятат, че няма да съжалява, да вдигнат ръка сега. По-малко ръце, има доста въздържали се, които... Добре, до тук говорихме за нейната грешка. Имаше ли хора, които допуснаха други грешки в това парче? Да? Кой например? Кой допусна най-голямата грешка? Сега, които смятат, че това е бащата, да вдигнат висока ръка сега. Които смятат, че майката е допуснала най-голямата грешка, да вдигнат ръка сега. Добре. Които смятат, че и двамата допуснаха най-голямата.
Какво означава това? Че и двамата, не може да кажем, че един е повече, другия е по-малко. Означава, че родителите имат обща отговорност на детето си. Не може един да е отговорен за едното дете, а другия за другото дете. Да. И все пак вие казвате, че това се случва, т.е. има такива семейства и такива родители, така ли? За съжаление. Да. Добре. Нека тогава да кажем, все пак да ги разделим, защото те имаха различно отношение. Все пак, коя беше най-голямата грешка на бащата? Да, кажи. Че постоянно караше, нали, тя да учи. Постоянно караше да учи? Да, и ние даваше все едно време да си почине. Ние даваше време да си почине? Да. Добре. Друг, вижда ли някаква друга грешка при бащата? Въпреки че тя е тинейджър, който нищо не е видял, нищо не е живял, и въпреки всичко държане до моноtoния, е кара тя да не може сама да прецени какво е добро за нея и какво не е. Така, толкова силен натиска, че той не й става възможност тя сама да прецени, а той какво мисли? По-важно е? По-важно е за нея, според него, да учи. Това, което той преценява. Тоест той от какво е лишава? От свобода. Друго? От какво е лишава? От собствено мнение. Друго? От какво е лишава? Свободна воля. Свободна воля или когато извършваме действие, ние всъщност какво правим? Свободно мислене. Моля? Избираме. Още нещо. Когато извършваме едно действие, ние след това, той има следствие. И ние... Много благодаря, че толкова млад човек го каза. Носим отговорност. Той всъщност от какво е лиши? От това тя да поема отговорност. Просто лек анализ. Не ми се полага като жокер да правя анализи, но бяхме много близко и се изкушихме. Се радвам, че го чух. Да. Тя така. Той лишаваше от това тя да поема отговорност. Каква беше грешката на майката? Тотална от нейна страна. Т.е. тя неглижира тотално. Я се сложи очилата, защото не виждам кой точно казва нещата. Кой каза? Да. Тотално неглижиране. Беше ли наистина толкова тотално? Да. Тя какво? Да отиде на сходка, да отиде в мола, да отиде на кафе, да излезе. Детето какво прави? Каквото и да прави, ще оправи. Това беше едната грешка. Добре. Някой друг да смята, че майката има и друга грешка, освен неглижирането? Как? Дели децата си. Дели. Малко по-конкретно да ми кажеш какво разбираш по това да дели. Какво означава това? Така. Защо според теб това е така? Как се казваш ти? Десислава. Защо според теб, Десислава, това е така? Така, може би не чухте всички. Тя не оценява потенциала и на по-голямата дъщеря и смята, че ученето е само за малката дъщеря, което пък е за сметка на... Да, и на социалния живот. Социалният живот важен ли е за един човек на едната възраст? Тя според теб на колко години е Валя? Тинейджърка. Добре, горе все пак някаква възраст? 16-15-16. Така, все още неопитна тинейджърка. Така, казвате вие. Моля? Да. Мога да кажа, че основният проблем, поне според мен, между някакви имат много лоша комуникация бащата с майката. Следователно, те го играят от доброто и лошо, че ги. Така, да, това е дълбок анализ вече, но сега да говорим малко за конкретно, благодаря ти, да се задържим малко на поведението на майката, която лишава от социален и понеже това явно, че е проблем. Защо е важно за един тинейджър да има социален живот? Има преживявания, оформя се като човек. Да. Да. Благодаря. Така. Освен семейството, имаше и други участници. Кои бяха те?
най-добрата ти приятелка да направи крачка напред. Така, най-добрата, може би другата е малко по-малко добра. Така, тя допусна ли грешка? Не, тя беше безгрешна. Защо остави сама в дискотеката? Аха. Които смятат, че приятелката е направила грешка, като оставила сама в дискотеката, да вдигнат високо ръка сега. Добре, благодаря. Така. Кои са другите участници в нашата история? Това са хората в дискотеката. Те допуснаха ли грешки? Да, кои бяха техните грешки? Там работа, че ние не можем да кажем кои са били техните грешки. Те живеят живота, не знам, правят каквото им харесва да правят. Но явно, че дискотеката не е чак толкова безопасно място. Може би не за всички. Така е според нашите приятели, тук, които направиха тази история. Аз пак ще задам въпроса, защото е много важен. Да дигнат ръка тези, които смятат, че ако някой или някои от участниците в историята в рамките на тази история направят или кажат нещо различно, тя може да има различен край. Ако смятате, че тази история може да бъде различна, да свърши различно, ако някой от участниците действа различно, да дигнат високо ръка сега. Ако някой направи нещо различно, ще имаме различен край. По-високо, моля ви, защото е много важно да видим. Повечето от вас смятат, че тя може да се промени тази история. Ами добре тогава, ето класическата ситуация в форум театъра, аз ви казвам на вас, публиката, преиграваме историята, гледайте внимателно. Ако видите, че някой от участниците може да каже и да направи нещо различно, така че живота на това момиче да не се промени по този брутален начин, да вдигне високо ръка и да каже стоп. На това място аз моля публиката обикновено да изтренираме това вдигане на ръка и казваме стоп, защото трябва не само да го чуе, но да го видя. Или не само да го видя, но и да го чуе. Тоест, казването и вдигнато на ръка, стоп е много важно. На 3 вдигнете ръка и кажете стоп. 1, 2, 3. Стоп! Добре, пак. За трениран публик това беше малко. 1, 2, 3. Стоп! Така, трябва да искаме да спрем времето и да поправим тази история. Ами правилно. Историята тече, когато видите, че нещо може да се промени, дигате ръка и така. Между другото, има някои герои, които по-много се променят, други, които по-не много се променят. Така е живота. Според вас, кой в тази история най-не може да се промени? Най-трудно може да се промени? Може би бащата, може би майка. Значи, колкото по-голям си, толкова по-трудно се промениш. Добре, от тях не може да очакваме промяна, а дали можем да ги променим случайно? Тук оставяме въпрос отворен. От тях не може да очакваме кой за някаква промяна, дали можем да ги променим тях. И така, започваме от начало. Знаете, играем от начало. Аз гледам публиката. В момента, в който някой дигна ръка и каже стоп, спираме действието и ще видим какво ще правим. Начало. Може без музика. Аз гледам вас. Начало. Отлично. Валя? Да. За днес каква ти е програма? Сутринта преди училище съм на пиано, от 3:30 съм на лека атлетика, от 5 часа съм на немски и от 8 часа на шах. За утре? За утре имам олимпиада по математика преди училище, от 3 часа съм на английски и от 5 на лека атлетика. Браво! Значи се запомня.
Да. Ще може ли утре да пропусна леката атлетика? Искам да отида да видя една театрална типа. Много са готини. Валя, разбира се, че можеш. Но, ако ти остане време. Нали знаеш, леката атлетика не може да се пропуска. Какво беше нашето мото? Ако уча, ще успея. Браво! Айде, успешен ден! Мерси. Мамо, яка яка количка си купих? Добре, че ми я препоръча. Толкова на попа, на лаптопа, бруталка. Уникално. Много ясно. Избъряй. Учи си хубава направо за медгала. Маме, как ми е тук червилото? Малко си задва моя телефона. Телефона не го е фанко. Вие къде ще ходите? На мола, що? Може ли аз да дойда? Хубаво, мама, ти научи ли се? Имам още малко. Сега, маме, нали знаеш баща ти какво казваше? Показва се баща идва. Ако уча, ще успея. Да, маме. Айде, тръгваме, ако намериш време, ела. Стоп, имаме стоп. Така? Защо имаме стоп? Майката може да я вземе с тях в мола. Майката може да вземе с тях в мола. А защо тя не я взима в мола? Не знам. Може, как се казва? Катя се казва. Катя, аплодисменти за Катя, която... Ако се сцената да е тук, не защо го прави. Аплодисменти! Нека да зададем въпрос на майката. Защо не пуска детето до мола? Защо, госпожо, вие не се вземате малките деца? Нека майката да отговори, майката. Тя българска баща си, тя трябва да учи. А вие каква сте? Аз съм майка. Вие нямате ли отговорност за тази? Да, ама тя е познато. Така, понеже не чуваме, пак да кажем защо не пускаме детето? Защото тя е отговорност на бащата. Тя е отговорност на бащата. Вие каква сте? Сега, нека да не я питаме, защото в момента я пържим, разбираме, що за човек. Какви са опасностите от това тя да отиде до мола? Ами, тя може да пропусне някой урок. Какво ще прави после баща, ако не се скара? Да, ето, това са момент. Това са неща, които това е човек, тя смята така. Значи трябва да бъдем този човек и да видим дали все пак нещо с нея не може да се промени. Тя мисли така, но пък... Хайде тогава, вие, Катя, да се опитате да бъдете една малко по-различна майка, все пак да не забравяме оригинала, който се страхува, защото това не е нейна работа. И да видим как може да го преодолее това. Това е някакъв вътрешен проблем. Добре. Имате ли нещо против да скочите и да бъдете тази майка за малко? Не, защо? Дайте, вместо да така, отвътре да бъде. Аплодисменти! Така. Начало. Айде, ние сега отиваме в мола. Валенце, ти можеш да дойдеш с нас. Аз ще говоря с баща ти и всичко ще е наред. Няма проблем. Ама имам все още да уча. Добре, бе. После ще свършиш. Тя ще, баща ми ще ме уби, две ще ме уби. Ма как ще ме уби? Не, виждаш се уби. Може да разбира се как да не може. Мамо, моля се, хайде, трябва да... Не. Хайде, мамо, че става. Трябва да се напиша още малко домашната. Добре, после ще довършиш. Мамо, после ще довършиш. баща ми е сега ще песни на Тича, няма да Тя има нужда от развлечение. Мамо, за кой Има нужда от... Стоп! Добре, благодаря за интервенцията.
Така, ние видяхме една... Момент. Видяхме една малко преродена майка. Май забравихме това, което тя каза, че малко се страхува, тя трябва да учи уроци. Видяхме съвсем различна майка. Можем да очакваме такава тотална промяна? Мисля, че да. Добре. Можем да пожелаем една такава майка, която изведнъж осъзнава колко е важно детето да дойде до мола и да види малко свят. Добре. Как казахте? Разбираме. Трябва да си разбираме децата. Благодарим на Катя. Благодарим. Това беше първи опит. Една по-различна майка. Според вас, такава майка може ли да промени нещата в това семейство? Вижте как семейството се съпротивлява, чак се страхува от промяната, но една такава майка може ли да промени нещата в това семейство? Ако смятате, че да, дигнете високо ръка сега. Благодаря. Да, само че променихме малко с магическата пръчка и ще стана друга майка. Да видим, все пак да се опитаме да съхраняваме по-малко героите в тяхната така особеност. Продължаваме нататък. Правилото е същото. В момента, който вижте колко е просто. В момента, който виждате потенциал за промяна, дигате ръка и казвате стоп. Начало. Продължаваме. Оля? Да? Как си? Как е днес? Добре. Реших всички задачи по математика и мисля, че съм се справила. Супер, браво. А леката атлетика? Леката атлетика? Не отидох. Аз знам, че не си отишла. Питам те защо. Нали ти казах, че искам да видя една театрална трупа. Отидох при тях. Нямах никакво свободно време. Валентина, аз съм ти казал. Можеш да отидеш при тях, само ако намериш време. Скоро си на състезание. Не можеш да пропускаш леката атлетика. Това да не се повтаря. Добре, съжалявам. Патера, какво беше нашето? Ако уча, ще успея. Учи, успей. Я гледай, кой ми взеха нашите, бе. Нова кола? Да. Слушай, ставаш отиваме на ново кафе. Всички го хвалят много ясно. Знаеш кой работи там? Кой? Георгия. Правилно се изпукам, ай ставай да ходим бързо. Имам още да уча. Хубаво, аз ще изискам Майя, отивам на дискотека. Дискотека? Оставаме Катя от теб. Добре са, както винаги. Браво. Маме, Кажи. може ли да отида на дискотека? Ама първо трябва да правим косата. Да. Дрехите. Задължително. Значи може. Да бе, мама, аз ще си давам, ама трябва да питаш баща, че защото нали знаеш, че не обичам да се разправя с него. Да. Айде. Есе от 600 думи, защо любимата ми дъщеря да отиде на дискотека. Сега няма как да не ми откаже. Толкова добри аргументи ще дам. Тук ще направи стоп. Замръзни. Защо тя толкова радостна? Моля? Защото смята, че ще отиде на дискотека. Други мнения, защо е толкова развълнувани? Майка я подкрепя. Защото майка й? Я подкрепя. Майка я подкрепя. Да, но тя се смее сега, в момента. Какво прави в момента? Пише се. Пише се. Защо пише това се? Вярвам, че със есето ще убеди
баща си. Баща и като види доброто есе и е склонен да я пусне на дискотека. Така, тя смята, че с това есе ще го убеди. Добре. Сега, вие вярвате ли, че това момиче може да промени баща си? Може, Да. Сега, добре, и казват да, други не, но те, които казват да поемат отговорност, да вдигнат ръка и да кажат стоп, защото продължим така, отиваме пак в дискотеката и алкохол. Така, само казвам. Момичето пише есе. 600 думи. Ключ към сърцето на бащата търси. Подкрепете го. Продължаваме. Варя, се сряга много бързо. Тате, искам да ти дам нещо. Да. Есе от 600 думи, защо любимата ми дъщеря да отиде на дискотека? На дискотеката си. Да, с кака. Валя, изглежда да си се справила добре. Даже чудесно. Браво! Не. Защо не? Стоп! Имаме стоп! Как се казваш ти? Симеон. Симеоне, давай! Аплодисменти, Симеон! Видя възможност за промяна. Поедни се тръмните стълби. Това са двата на това момиче. Така, каква е възможността за промяна? Чакайте, да Възможността за промяна е да. Просто да. Бащата каже да. Да. Ама кой трябва да каже, да кара да каже да? Сам трябва да се убеди от есето. Трябва да се убеди от есето. Да. Той каза не. Е. Добре, питам тебе и публиката. Бащата близко до това ли да каже да? Близко е. Но той каза не. Той каза не, нещо иска да каже не. Значи сега ние трябва да влезем вътре като на някой зомби и да му кажем кажи да, кажи да, кажи да. Има ли кой да му каже кажи да? Има. Няма ли бъжи този човек и кажи да? Може да бъж този човек, който да го накара? Какво? Ето този човек, който е до него, който даде есето, който погледа с тези красиви очи в очите. Да, мога. Айде, да те видим. Давай. Момчета играят момичета, няма проблем за това. Така, ти си това момиче, което много, видяхме всичко за нея. И това ти си в момента Валя. Така. Имате нещо против да върнем да? Откъде да го върнем? От момента, който му даваш есето? Да. Даже може да няма. Ти влизаш и тя трябва да се. Добре, но извинявай, много бързо. Добре. Може ли един въпрос? Давай въпрос. Аз написах едно есе. Да го видиш просто. Да, поглед. Есе от 600 думи. Да. Защо любимата ми дъщеря да отиде на дискотека? На дискотеката си. Не, да. Валя? Чудесна работа. Справя се. Добре?
Ама, добре. Окей. 1200 другия път. 1200 и ще... няма да пропускам повече лека атлетика, просто аз... Ти си... Мама ми дава. Мама ми дава. Виж, майката ти не знала каквото поиска. Аз си казвам. Защо? Не, извинявай. Ще те питам утре. Когато не си, не бързаш. Добре, айде, чао. Мамо! Написах му 600 думи, не се. Мамо, айде лошо, бе. Айде, че трябва да го айде. Сега, трудно ли е? Трудно е. Защо е трудно? Защото родителите... То е и от двете страни, нали? Хем трябва да се учи, аз за това тръгнах с малко да стане компромис. Може би тая другата седмица, това, майката да помогне. Но той какво каза? Той оставим. След седмица-две и ако вървим по този път... Сега, той тук много бързаше. Ако искаш, дай една среща с него, когато той не бърза. Питай го. Може и това да... Искаш ли да уредим една такава среща сега в момента? Сега в момента? Да. Защото сега времето беше пак тук. И сега, да, айде да пробваме. Айде да пробваме. Така. Сега, на другия ден, таткото влиза пак и има малко повече време. Начало. Моля, не спомняш ли на какво си? Да. Слушам. Първо, съм на кафе. Първо съм на едно кафе с Майя, не с Майя, с другата ми приятелка. После имам да пиша още едно есе за това как да ме пуснеш на дискотека. И след това имам да... След това съм на училище, след това имам лека атлетика, след това имам шах, след това имам... Чакай. Добре. Кафе с Майя. Да, преди училище. Аз такова нещо в програмата не си спомням. Добре, махаме го. Обаче... Мила, какво ще правиш в уния дупки? На дискотека. Ти, моля се. В кои дупки? Не гледай майка си и сестра си, ако обичаш. Защо? Валя, пак ти казвам, ти си умната миличка. Ти не може да ходиш. Добре, аз ще ги променя дискотеката. Валя, Да. не ми се води този спор. Ти на дискотека няма да отидеш. Точно на дискотека няма да отидеш. Това трябва да ти е ясно. Стоп за сега. Така, елате и двамата тук отпред. Първо искам да попитам, нали, Симеон като Валя, какво изпробва ти? Всичко в репертуара. Всичко в репертуара. Добре, би ли посъветвал Валя да пробва същите неща? Ами да, трябва да покаже, че го иска. Трябва да покаже, че го иска и ако може да се разплаче. Ако може, да. Какво? Ти постигна ли нещо с разплакването? Аз, да. Даже още на следващия ден есето също е постигнало, защото в момента, в който попитах какво ще правиш в тия дупки, имаме прогрес. Има и друг прогрес. И публиката видя ли прогрес? Може ли да попитам дали не е сега подходящия момент
да поиска разрешение за театралната школа. Така, това е възможно. Как се казвате вие? Добре, Русица, задръжте мъничко, сега ще видим. Въпросът е друго. Видяхте ли промяна при бащата? Такава? Да? Каква беше промяна? По-миличък. Друга промяна, нещо физическо. Какво? Нещо, някой каза нещо. Клекна до нея! Видяхте как клекна това баща? До сега беше така, а клекна. Така, значи клекна до нея. Значи не съм го видял само аз. Добре. Сега да попитаме бащата си. Здравейте, господине. Тук е малка така сцена, емоционална. Дъщеря ви се малко се разстрои. Как ви подейства това? Дъщеря вероятно по принцип е разстроена. Да, значи това е изключителен момент и тя значи е нещо, от което тя има нужда. Въпреки всичко, на такива дупки тя място няма. Тя няма място в такива дупки. Тя не може да ходи на такива места. Тя е мината. У нас е... Да, виждаме. Тя ще оправи така нещо. Цяла живота се оправи. Тя е красива, тя е съметнала на майка си. Аз искам дъщеря ми да е кадърен човек, да е спретната, да може да върши. Тя да бъде един ден глава на семейство. Благодаря ви. Да благодарим на Симеон за тази интервенция. Русица, вие предлагате конкретен друга тема да се... Смятам, че е много по-възможно да отиде на театрална школа. Добре, обаче във форум театъра не предлагаме, а правим. Така че заповядайте на сцената. Не. Страхотно е да виждаме различни хора. Елате. Не е страшно. Аз ще дам микрофон. Така, тук и така, това е много интересно предложение. Защото явно в дискотеката така имаме така. А вие... Трябва да се стопира по-ранен етап още на молбата. Ами защото има вече страм. Може би сега още по-добре, след като вече имаше драма за дискотеката. Бащата вече е тотално инспириран с дискотеката и да се съгласи вече на варианта за театралната школа. Зависи изцяло от вас. Може да върнем малко времето назад и бащата да бъде по-заден баща, а може да вземе този баща. Малко се обърка. Добре. Ще влезе тук с тази тема, така ли? С темата за театралната школа. Ами да, тук. По-добре. Вече след драмата на... Ще предложи ли есето все пак? Ще му предложим есето? Ами вече е предложено. И съм плакала. Не, нека да го предложим пак. Защото сега... Значи Симеон се разплака, това е неговата стратегия. Ако баща също се разплачете, може, но вие предложите нещо друго конкретно. Дайте да видим как ще реагира този човек. Дайте! Така. Начало! Здравствуй. Здравствуйте. Виж, какво? Да. 600 думи, защо любимата ми дъщеря да отиде на дискотека? На дискотеката си. Ами да. Как ти се струва? Вие ли се справила? С как? Защо не ме пускате никъде? На дискотека точно теб никога няма да те пусне. Никога. Как, а защо ходи? Ти не гледай сестра си, мила, ти си умната. Окей? Реших си всички задачи, ходих на всички кръжоци. Ако не може да дискотека, може ли поне да посетя театралната школа? Какво имаш за да си? Ами, всичко съм решила. Моля те.
дъщеря си. Благодаря, тато. Смяташ ли, Йосиса, че ти намери все пак някакво ключе към сърцето на бащата? Ами да. Така. Избрахме по-малкото зло. По-малкото зло? То не е зло. То не е зло. Да. Свалихме малко мизата. Чак дискотека, не, но театрална. Да. Добре, смяташ ли, че ако баща ти те пусне на театрална школа, да ходиш от време на време, ще дойде ден, когато и бих могъл да те пусне и на дискотека? Ами, вероятно. Ако поиска екскурзия... Ако поиска екскурзия, кой казва? Аха, ако поиска екскурзия. И това е следващо, преди дискотеката екскурзия. Да има стъпаловидно, така ли да действа? Не, сега трябва пуска дискотека, за да пуснат на театралната. Обаче, ако поиска екскурзия да отиде с приятелки, може да я пусна дискотека. Как се казвате вие? Иван съм. Заповядай. Аз искам да... Искам да благодаря на Русица, страхотно, докато... Да. Вие се поколебахте малко да я пуснете дъщеря си, но се сетих какво е. Дъщеря ми излиза много, има една приятелка. Колко път да хвали смелостта да играе пред сцена пред хора? Много ме са. Така, т.е. безопасно е и тя ще се откаже. Аз смятам, че напълно сама ще се откаже от това нещо. Що се свършва задача за днеска, що смята, че може да спърхоса времето? Добре. Но дискотека не. Не. Така. Как? Йоан. Сега Йоан ще действа на база, искаме така нещо. Добре. Да, ама с уговорката, че то трябва да мине някакво време. Добре, колко време е минало? 2 месеца. 2 месеца. Така, след 2 месеца, през тия 2 месеца тя как се е държала, какво е правила? Слушала е, сходила се на уроците, 2 месеца. веднъж на катетика, веднъж на трупата. Така. Добре, значи след 2 месеца разговор с дъщеря. Начало. Здравствуйте. Как беше днеска на работа? Изтощително. Има ли нещо, че... Ами, да. Момичетата от класа ще ходят събота и неделя в Пловдив. Може ли аз да отида с тях? О, абсурд. Излишни пари за глупости няма. Ще ходим с влака. Сама? В друг град? Няма да съм сама. С кого? С момичетата. С момичета. И Мартин ще дойде с нас. На Гери Хач. Първо, че тия хора не ги познавам. Второ, да ходиш в друг град, не. Абсурд, моля те. Добре, тате. Аз имам нужда да прекарвам време с моите приятели. Имам нужда от комуникация. По цял ден съм тук на тефтерите. По цял ден съм на тренировки. Няма събота, няма неделя. Имам нужда от време на време. От малко... Ще ме слушаш! Аз не се опитвам да се противопоставя. Трябва ми нова кола. Ай, мама да ми я купиш, защото не мога. Закъсах, трябва да... Мамо, тя ти каза, че нямаме пари. Няма време да се разбере темата. И все пак, какво е опит? Какво се случи с него? Ами... Разбра ли нещо ново за баща си? Да. Какво? Преди работа трябва да се тия разговори, не след работа. Добре. Нещо друго? Ами, напредъкът не е много голям от предния разговор. Трябва нещо друго да се пробва. Добре. Но аз пък се питам, много ти благодаря. Аплодисменти за Иван. Аз се замислих, господине,
Господин кой сте? Господин Драганов. Драганов. Господин Драганов. Аз се замислих дали не товарим това дете с прекалено много хитрост влагаме в нея, житейски опит, за да ви повлияе, да се промените мнението. Явно вие сте труден човек. Явно е трудно с вас. И се чудя, ако някой от зрителите би могъл да ни покаже нещо като копие на господин Драганов, хем господин Драганов, хем може би нещо звън в него. Готов ли сте да направите това? Ама не да го направим дядо Коледа, нали? Не да го направим благ, така. Той, но не той. Да видим. Добре. Сакото, добре. Как се казвате ви? Марио се казвам. Марио, добре. Така. Сега, вашата дъщеря ще поиска нещо от вас. Къде е дъщерята? Да дойде. Така. Есето. Добре, тя ще ви предложи есето, да видим какво ще се случи. Добре. Добре. Да? Какво е това? Есе от 600 думи, защо любимата ми дъщеря да отиде на дискотека? Дискотека? Това е дискотека. Скака, че? Да. Не. Защо не? Защо да отидеш? Кажи ми. Тук те пише, написала си домашните. На уроци ходиш? Да. На всички си уроци си учиш. Само леката атлетика не пропуснаха, но нали ти казвам защо. И повече няма да го правя. Ама наистина искам да отида на дискотека. Обещаваш ми, че повече няма да пропускаш лека атлетика. Ще си пишеш всичките домашни на време, както сега. Да, ама се разболявам. Няма разболяване, няма такива работи. Пишеш си домашните, ходиш на тренировки. Ако вече е сериозна болест, ще го мислим, да. Но без излишни извинения. Това е така. Защо пък не ходя на тая дискотека, като пак ще съм забила. С всички. Ще отида на една дискотека, но какво? Ще отидеш, ще се забавляваш. Отворим квадратен 12, че Георги ме пита. Тя ми е 14. Ма ела да ми кажеш сега, не мога да го напиша сама. Ела. Крич, кой си помага с домашните? Нищо, как не стана, чакай малко. Ела. Така, баща ти се съгласи да те пусне на дискотека. Защо се... Момент. Какви са тия допълнителни условия? Той иска отново да се решавам всичките задачи, да ходя на уроците ми, но на някой просто нямам никакво време. То добре ще отида на една дискотека, но... Добре, не е ли това тема на друг разговор вече? Че те товарят с прекалено много задачи, т.е. явно не е дискотеката само проблема. Да. Значи, Я пак? Аз искам свобода, не дискотека. Ами защо тогава да не проведем този разговор с бащата за тази свобода? Въобще и за тези неща. Някой смята ли, че може да проведе разговор с бащата на тази тема? Първо, Марио, искам да те поздравя за това, че ти представи един такъв чуден баща. Да, кажи. Аз исках просто да видя, че го искаш, защото аз нали казах, тя не го иска достатъчно, нали, с идеята да кажа не първоначално, исках нали, да се обоснови защо да отиде и така да намерим разбиране, като щях да накарам да го обещая, че когато отиде на дискотеката няма да пие, няма да пуши и после следващата сцена, където видяхме как дойдоха момчета и я напиха и я напушиха, да не се случва. Добре. Айде да го направим тогава, защо се отказваме? Нека да го направим. Не, да. Животът е такъв, но да речем, че има сега втора възможност. Нека да проведем този разговор с бащата. Да поискаме пак, може би не вече с сесето, просто
Дискотека. Да. Начало. Да? Искам вече аз да избирам какво да правя. Че какво да избираш, какво да правиш? Но какви репетиции да ходиш? Шаха не ти ли стига? Колко още да се запишеш? Ние вече не ми е интересно да ходя на шаха. Искам да съм театрал. Театрал? С какво си го заслужила да си театрал? С всичките отговорности, които съм поемала до сега. Какви отговорности си поемала до сега? Ходя на абсолютно всичко, което ти ми кажеш. Пиша си абсолютно всеки път домашните, отличничка съм както ти искаш. И накрая какво остава? Аз какво искам? Никой не се интересува от това. А пък наистина искам някои неща. Искам да видя живот. Виж сега, разбирам те. И аз съм на твоите години и моите родители бяха такива. Няма да съм такъв с теб. Ще ти дам да отидеш на театрал, защото виждам, че си отговорна и се справиш в работите, които ти поставям. Добре, на дискотека ще може ли? Никакъв шанс. Не. Каква е дискотека? Театрал не ти ли стига? Да, това театрал ще ме разсеи, ще имам още... Ма какво ще правиш на тази дискотека? Какво ще правиш там? Ще пиеш, ще пушиш, ще сътрусаш. Ти досалка ли искаш да станеш? Няма да станеш досалка. С кой ще ходиш на дискотека? Сама? Коя е твоята приятелка? Коя е тази приятелка? Аз твоя приятелка не познавам. Коя е тя? Как да не познаваш Венито? Венито? Венито. Коя е тази Венито? За първи път защо? Как за първи път? Всеки път решаваме задачи заедно, правим проектите си заедно. От първи клас сме заедно. Говори се за мене поне малко. Венито? Поне мъненко. Извинявай. Сетих се. За дискотеката, какво е това тук? Есе от 600 думи, защо любимата ми дъщеря да отиде на дискотека? Да, исках да ти го дам, то те отиват нещата, че направо... Виж сега. Както ти казах преди малко, бил съм на твоите години. И аз съм ходил на дискотеки. Няма нищо хубаво там. Наистина няма нищо хубаво там. Но... няма как да видя. Така е. Ела. Добре. Добре, те ти правят задачата е трудна, но ти все пак пробва и ние трябва да го аплодираме. Благодаря ти. Нещо започна да се случва. Според вас, какво започна да се случва в това семейство? Какво започна да се случва? Комуникация. Добре. Други идеи за това какво започна да се случи в това семейство? Бащата започна да осъзнава. А защо започна да осъзнава? И той е бил в такава ситуация. Кой му го припомни това? Самата дъщеря. Да. Тоест, да, какво каза тук някой? Да? Кой? Някой каза нещо. Много е важно. Какво се случи още с бащата? Добре, нека да питам така. Помните ли момента, в който тя отиде на дискотека в първото преиграване? Какво се случи там? Тя как реагира? Какво направи? Почна да? Така, ама преди да отиде, как се чувстваше? Щастлива. Преди да... Един вид скъса с всичко и отиде с разбирането, че скъсва с всичко. Добре. Сега на път ли сме да променим с този процес нещата? Питам. Може да не сме. Ще стане работа. А защо ще стане? Казахме, има комуникация. Нещата започнат да разбират.
Моля? Разчупи се леда. Може да го речем с различни думи, аз ще го кажа така. Просто прекарахме заедно с този проблем. Тук много хора се занимавахме с един проблем. Ние сме външни на това семейство, но се опитахме да станем вътрешни. Защото вътре има различни роли и тези роли са в, както вие самите усетите, особено тези, които се качват, са в много сложно взаимодействие, колкото да ни се струва така едноплавно. То е сложно. Това, което винаги се случва във Форум театъра е, че правим колективно усилие с един проблем, който изглежда трудно решим. Това е труден проблем. Ние видяхме, бащата е труден, майката е трудна. Детето няма достатъчно жизнен опит. Но всеобщата ангажираност някак си променя нещата. Желанието променя нещата. Има хора, които могат да поговорят с този баща. В момента ги няма на сцената, но вие предложихте алтернативи. Това може да са роднини, може да са приятели. Това сме всички ние. Времето лети, кога стана час и 20 минути. Въпросът е отворен, проблемът е отворен. Аз мисля, че ние по някакъв начин спряхме това да се случи, за което много ви благодаря. Но трябва да благодарим най-вече на актьорите, младите актьори от Свободни електрони, да заповядат на сцената. Ние благодарим за техните усилия в рамките на този проект, тук на тишина, да променят, да изградят тази съдба и да я променят. Аплодисменти още веднъж. Аз също много ви благодаря. Те сигурно ще отговарят на въпроси, ако имате към тях, но ние вървим, след малко тук ще има друго представление, така че трябва да освободим залата. Аз съм Явор, там е Тана, Нели и Мишо. Ние сме от тази цяла следа. И разбира се, Габриел Парев, ръководителя на менеджера на групата. Благодаря ви. Забрави. Кръгче. Като актьор ми хареса, защото не знам има зелената книга ти. Да, там е... То може да има 7 минути роля, обаче сигурно се накаса.
Здравей, много се радвам. Много се радвам. Ти до гости? Ние още сега на представление си тръгвам. Ами добре, значи като дойдем към София, ще пише някакъв. Добре, кажи му някакъв вид. Айде някакъв. Чао. Метър не биш час и половина. Час и половина просто. Тук му се вика как на усетно не на време. Браво, браво. Те да не се измориха, защото всяка върху. Аз като не дигна, позвали на втория. Вторите винаги по-добре. Да, точно. Не се бъзгам, аз не съм много. Защото нямаш кръстна. Ще гласуваш, като му отваря. Да, бащата. Твоя, да, где-то има трак. После му принесете какво дало. Защото му каже, вече да трябва. Панцер. На бойлера включена. Ага. Бойлер. Да. Изгорял. Няма бойлер. Искаш отвън, там ти. Те ще е предпазва. Те главно това. Бойлер не е ключ. Да, но камбаната. Кажи го тук.
Gracias.